Пред нас е най-новия компактен диагностичен уред на SmartSafe 601 Max. Може да извършва диагностика, има вграден акумулаторен тестер, принтер, както и TPMS, четец и програматор. Нека ви демонстрираме някои от функционалностите на този уред в действителност. След като тестът е готов, може да го разпечатаме. Може да попълним допълнителни данни, ако желаем, или направо да изпечатаме.